Alex! Dobre! Vedaj ga, Diasto! Alex, otvori, Chris! Diasto, vrat! Diasto, vrat! Diasto, vrat!
Стас, присед, присед, присед! Криска, защо ти? Криска, стрели към нея и си спри. Я чакай, хайде. Давай, давай, давай. Сам Дани, сам Дани. Точно така, браво Дани. Браво Дани. Браво. Айде, хората се хващай! Дюрам, готов! Никола! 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 И малко, веднага залагаш метулите, я сам, що даваш на Марио? Това сам тук, дама веднага! Айде, събуди се, давай! Ренка, има корнер, тия така отиваш. Айде по-живо. Давай. Айде събудете се малко, давай. ¡Dale!
Mario, Fernanda! Братя, здесь у тети Фернанда! Бужил с тети, а тени, у вас тряска, тени, дай клей! Тени, дай клей! Тодоре! Айде, братя, готов, дай, Джорем, дай! Браво, дай! Дай! Сам брони! До край! Браво, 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 дай! Дай! Марио Теодор, не гони. Стой сега, гледай за тази. Thank you.
Ай, малко да сдържим топката, ще подадем 5 пъти, бе. Само отляво всеки път я блъскаме и я губим. Една атака нямаме от ясно. Вътре в центъра нямаме 3 класа, само Мачов стримал. Другите двама, що са вътре тогава? Ей, вижте сега телеска за става Сарец, върни! Ай към Джурелов! Дай! Добре, добре, нищо, методи, телеска, методи! Взимай веднага! Взимай веднага! Ай, потъче! Дай, Джурелов, стъпи! Така, дай! Там, за пътия! Просто така, брани! Браво! Браво! Дай! Айде, давай! Дай, стъпи! Да! Махни от там, до от там! Добре! Добре, Йордан! Казоре, къде е там лицата? Враже, пясно Дай, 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 д
Сам, за пангия! Така, брай, тръгвай, тръгвай стол, тръгвай стол! Браво, сам, още, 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 влизай, влизай, влизай! Браво! Така! Няко! Не, брат! Че трябва бързо действите! Сам, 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 спокойно. Долу по земята имаш, Марио, имаш Кандиларов, не бързай. Айде, бием, Дани! Дай! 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 Горел! Криска! Криска, пред тебе, пробай се да я вземеш! Ти ще е далече! Ти си го чакаш и огледаш как ще я вкара! Come on!
predali. Божио, излез напред, излез, излез отпред. Мини дясно, брани лава сам. Още дясно, Божио, брани лава сам още. Дани, бей отбита, ако има, веднага биеш. Излез, айде Божио, сам! Напред, тръгвай! Не скачай! Не скачай, Крисе! Не дай да скачат!
Non posso fare! Non posso fare!